Елате с мен на парти в края на 8-ми месец от бременността. Така де, корпоративно парти, което нямаше как да пропусна, макар и официално в майчинство. Първа стъпка от приготовленията е прическа. Просто вижте разликата в енергията ми преди и след. Колко да й трябва на една жена. Това е. Въпреки дъжда, успях да спася косата, грима сама направих, но най-щастлива съм, че скалъпих този аутфит и рокля от преди бременността ми стана, тъй като бях в истерия, че нямам дрехи. А всъщност повода бе юбилея на компанията, чийто първи служител съм аз. Ето го и нашия екип. Деня беше много специален. 5 часа не седнах, имаше много приятни разговори с партньори и клиенти. И вече в полунощ, признавам, при малями, но добре, че имаше още торта, която беше супер вкусна и презаредих. А тези красиви цветя с колежките решихме да си отнесем в къщи, вместо да хвърлим. Но не знам дали не беше грешка, че вижте каква участ ги сполетя.